Главната прокуратура в Молдова е започнала разследване срещу монополизацията на лотарийния бизнес в тяхната страна. Това съобщава 24 часа, позовавайки се на информация от молдовски сайтове. Разследването на практика е срещу създаването през 2016 година на условия, включително и лобистко законодателство и лицензии в полза на компаниите свързани с Васил Бошков, които монополизирали местния пазар. Национална лотария на Васил Бошков в Молдова още през първата година отчита приходи около около 50 милиона лева, което е огромна сума за страна с 2 милиона и половина население. Миналата година данъчните служби на Молдова са започнали разследване срещу фирмата Национална лотария. Припомняме, че според българската държава, укриващия се в Дубай бизнесмен не е платил данъци от хазартната си дейност у нас в размер на близо 700 милиона лева.